Добър вечер, уважаеми зрители! Днес ще ви покажем нещо наистина уникално. Не е поредната вълна от космически изследвания, а една по-важна история – историята на една котка, която не се страхува да падне, поне 3 пъти. Това е най-смелата котка, която сме виждали, решена да покори покрива на тази сграда. И не само това, тя се е предала на закона на гравитацията, поне 3 пъти. Ето я, първият опит. Котката е в разцвета на силите си. Но, както можем да видим, покривът е все още извън обсегъй. Но не се притеснявайте, тя не е загубила надежда. Още. А ето и вторият опит. Може би ще трябва да се запитаме, дали физиката е на нейна страна, или може би тя просто не разбира концепцията за височини. Единственото, което е ясно, е, че тази котка е решена да стигне до там, даже ако трябва да падне 100 пъти. 3 път. Ето, че пада отново. Ако това беше човек, щеше да е в болницата с няколко счупени кости, но нашата героиня не се предава.